покана. Ние, господин Яни и дъщеря ни Жаклина, каним всички приятели, близки и роднини да отпразнуваме първата годинка на нашия син Давид. Тържеството ще се състои на 22 май 2021 година в квартал Зора от 4:30 в ресторант Фунхаус. За нашето добро настроение ще се погрижи оркестър Мерея с ръководител Пламен Лалет. Мечаве фалинена, на чужо пенена.